Тодор от град Шумен. Снощи късно завърших един монтаж на 3 стоматологични машини Ajax, 2 броя 21 модел и един брой 27. Това пред нас е Ajax 27. При него специфичното е, че ще се работи с микроскоп. Виждате, изнесен е пилона, на който е закачан самия микроскоп. Пространството трябва да бъде съобразено, за да няма конфликт между осветителното тяло и самия микроскоп. Моделът се отличава от всички останали по няколко неща, по няколко особености. Ajax 27 има функцията да движи пациентското кресло спрямо своята основа. Това е голямо преимущество при работа с микроскоп, тъй като може да нагласите пациента си спрямо вас, не само вие спрямо него. Освен това, на стената ще има монтиран секторен рентген, който има подвижни стави, може да бъде позициониран спрямо главата на пациента, но за допълнителна настройка и корекция може да се използва и функцията за движение на пациентското кресло. Сега ще се опитам да ви я демонстрирам. Първо пускаме пациента в полулегнало положение. Това е ключа, който отключва креслото. В дясно положение креслото е отключено. Може да видите целият стол с лекота, как може да бъде преместен. Може да сменим ъгъла и позицията на осветителното тяло. В нашия случай това е модел Libra с множество осветителни диоди. Сега ще го пуснем. С по-голямо поле на действие, светлината е фокусирана, но същевременно и сянката, която могат да остават ръцете ви и вие самия, е много по-малка. Така е проектиран самия рефлектор. Много е гъвка за движение. Може да го завъртим на 360 градуса. С автоклавируема дръжка. С едно движение се сваля. Така. Избираме позиция, която не е удобна за работа. Моделът на докторския стол е с подлакътници. Може да се досещате защо. Пускаме да речем пациент в легнало положение. Горно окачване с много голям ход. Раменете са като при всички модели на Ajax след 2023 година, гъвкави, може да се работи под страничен ъгъл, без да има натоварване в ръцете. Ajax 27 притежава също така и touchscreen дисплей. Имаме в нашия случай 2 турбинни шлауха, микромотор BNR, ултразвуков скалер със светлина от пекар. Стола разпознава инструмента, който сме избрали, с който да работим. Ето, изтеглили сме електрическия микромотор и може да управляваме. Сменят се стойностите, в случая увеличаваме оборотите
Може да ги даде минимални, medium, max, 1:1, 4:1, 20:1, 1:5. Обръщаме посоката на движение, на въртене, светлината, пускаме, спираме. Така, това е за електрическия микромотор. Ултразвука. Може да променим интензитета на вибрация, в какъв режим на работа. Така. Останалите функции са стандартни. Пускане на вода в плювалника, чашката. Имаме автоматична дезинфекция на стола, вътрешна, запаметени позиции. Моделът е поръчан с два отделни педала. Един е пневматичен, дисков, още са в опаковките. Класически. Имаме бутон с вода, без вода. Втори педал, който е джойстик. Отговаря само за движение на позициите на креслото, пациентското. Черна тапицерия. Доктора си е поръчал допълнителни възглавнички за ломбалната област. Врата. Под подглавника. Подглавника е с протектор силиконов. AJAX 27 притежава функции: подгряване на кресло, масажна функция и тук е джойстика, с който могат да се управляват тези функции. Имаме въздушна възглавница, която се намира тук в гърба на облегалката, която променя своя обем, така не може да се види от видеото. Единствено се усеща, когато сте седнали на стола. Тя може да се издува и да спада надолу. Асистентския блок е като при 25-цата, компактен. Имаме две ръкохватки за аспирацията, една вода-въздух, движение на машината, на креслото, плювалници, осветление, черен плювалник стъклен. Потлакътниците падат напред. Стойка за монитор. Може да променя ъгъла си и позицията. Това е в общи линии за AJAX 27. След като ви показах AJAX 27, в същия обект имаме още две машини монтирани. AJAX 21. Те са класически. Водния блок е като на AJAX 15, с керамични плювалници са, черна тапицерия. Всички столове тук са в черно, много са стилни. 6-диоден рефлектор, LED, микромотор електрически, ултразвук със светлина. Имаме отделно помещение, специално за аспирационната помпа. SP5000 от 3 до 5 стоматологични машини. Горе ще бъде поставена вентилация. Достатъчно пространство има агрегата. Ще бъде повдигнат леко нагоре, за да изравним нивото на дренажната тръба. Захранване. Ключ задължително, който след края на работния ден, както
за аспирационната помпа, така и за другите агрегати като компресора, е желателно всичко да бъде изключвано. AYAX 600, компресора, който ще обслужва юнитите. Това, което е интересно при него, искам да покажа, това е системата за изсушаване на въздуха на преден план. Серпентини, влагоотделителя, влагата, която засмуква компресорната глава, преминава през серпентината, бива охлаждана и отвеждана посредством този модул навън, преди да достигне до резервоара на компресора, а по-късно и в самата стоматологична машина. За по-продължителен живот на стоматологичната ви машина и за по-качествен въздух ви препоръчвам да работите с такъв тип компресори, да притежават изсушителна система.